поредният епизод на Car for Sale Simulator. Заложих си половината пари! Заложих си половината пари и някакво успях да спечеля. Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод на Car for Sale Simulator. Без искам забравих играта, не ме винете, но вие ме подсетихте. Така че, ако искате още на нея след като изгледате днешният епизод, чупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. След последният път, когато ви казах да се абонирате и ви показах тази статистика, с 0,4% сме напреднали. Но според статистиката от YouTube има 106 000 човека, които не са го направили. Това е доста голямо число, бих казал. Задействайте се. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Добре, да видим какво ще се случи днес. Първо нека си изчистим буклука, защото знаете, че той ни трупа опит. И можем да вдигнем ниво. Което е пък от изключително голяма важност, защото мога да развивам различни умения. Първото умение, което развих, е да се пазарим. Какво прави този тук? Ало! Бездомен! Ама... мога да го наема за 500 долара на седмица? Еми айде! Това е първият ни работник! Не знам каква работа ще върши, но се надявам да не ни взима и така парите. Най-малкото поне да чисти отпред буклуците. Еми, аз предлагам да скочим до града и да купим някоя кола. Да видим. Какво можем да вземем за 18 000? Този додж изглежда брутално. Красота, красота. Ей, чичак, какви пари му искаш? 27 000! Добре. Ще почака малко. А тук имаме нещо бронирано или какво е това? По-скоро е кола работилница. Здравей, здравей. Надявам се да се договорим за хубави пари. 5000. Добре. Нека се попазарим. 4800. Да видим, ще приеме ли. Добре, 5000. О, да. Взехме я за 5000. Добре. Качваме се. Палим. И... се връщаме. То се стъмни. Боже, ама това нещо е огромно! Напуснем фаровете, въпреки че не помагат кой знае колко. Аз май съм натам. А това нещо тук във ъгъла не знам защо не мога да го разкарам. Ефтино желязо. Така. Ние трябва малко да си разширим, обаче е, че... е доста тясно. Отиваме само да спим и на сутринта ще продадем това чудо. Така, влизаме, спим. Харчили сме точно 5000. То имаме нов skill point, който ще го развия за този спонч, за да мога да си почиствам колите. О! Ето го! Клушария събира буклука! Браво ме, брато! А мога ли да питам защо панталоните обаче са ти залепени? Защо тялото ти изглежда като лугум, който е разтегнат? Нищо. Стой тука. Няма проблем. Така. Да извадим гъбата. И... това почиства ли изобщо? Или прави още толкова мръсно? Пише, че е почистено пък. Не знам. То някакъв облак от буклуци излиза от това чудо. А ето бе, лъсна. Бре, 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 бре. Добре. Чисти ми вратата и по този начин трупаме още експириенс и още по-лесно ще вдигаме нива. Поради тази причина исках да взема гъбата. Иначе можех да развия друго умение, което да ми помогне за повече пари или за други работи, но пък нямаше да трупам експириенс. А той в момента ми е най-важен. Това. Колата е изчистена. Време е да вземем таблета и да направим няколко снимки. Евентуално отвътре дали мога да направя някоя снимка? Не. Все още има мръсно по нея. А коя е мръсната част обаче? Нямам представа. Нека я закараме на ремонт при нашите съседи. Обаче ще ми трябва малко тъп пърсен. Докато излизаме от нашето леговище. Трябва да я поправят. И да боядисаме частта, която е в различен цвят. Забравих да изгася двигателя. Така, чиче, трябва да я поправиш. 280 долара, добре, станаха 5280.
Оправя се, аз през това време отивам да купувам друга кола. Този път обаче си записам колко пари съм похарчил, да не взема да се набутам. Ох, тази кола все още се продава. Това изглежда добре. В GTA съм карал такава кола с немска регистрация, което е супер. 2200. Ще го питам за 2000. И трябва да се навие. Добре, 2050. Сега ще я даде, нали? Не! Добре, тогава ще се опитам да намеря нещо по-добро. Че с 2000 долара няма да изкарам много. Този джип. Пасовия, че поне 40 бона ще иска за него. 29 000. Добре, да е. Тук имаме Audi, за което най-вероятно отново ще искат някаква нереална сума. 17 000. Аз освен да взема още едно такова. Проблема е, че не знам цената на която върви и не искам да рискувам преди да съм продал предното. Това изглежда ефтино. 9 000. Моля. Тук продават абсолютно същата кола, като тази първата, която се пробвах, така че 2300 пък иска тоя. А бай за 200 ще я взема. Имаме BMW-нце. Колко ще искаш за него, брато? Чао! Чао! Q7-ца! Само че старият модел. 10 000! Брато, дай ми я за 9500 я купувам. Добре, 9900. Продаде ми я току-що, си купих Q7-ца! Да, не е като моята, моята е по-нова, но и тази е брутална. О, да! Охо-хо! Мале, какъв звук вади! Тя е с панорамен таван! Това чудо е бързо! Ой, бих си го оставил за собствена кола и тук. Нека видим за колко пари ще продадем онзи кошник, който купихме. И ако се продаде за 7000, това ще си го оставя за моя кола, поне за момента. Чакайте, че аз се изгубих в този квартал и това сам с мен. Майко мила! Ако му работеше и мултимедията, щеше да е супер. Гейте, как набира! Ай, това да не би да е ръчка! Мале, щях да катастрофирам за малко. Бях на косъм да отнеса това дърво. Тази е ръчка, но нищо. Само се надявам да не ми открадне, че ще дадат бой. Ей го нашият личен пазач. Той ще пази. Гасим, че нямаме пари за гориво. Ехе. Да вземем и консервичката и да я пребоядисаме. Айде, изкарваме я от тук. Гледайте го как се чупи ръката, боже господи. И идваме в камерата за боядисване. Добре, гасим. Слизаме, здравейте господине. 88 долара. Това вдига цената до 5368 долара. Така, боядисваме. Няма да полирам, защото имаме малко пари. И отиваме да я пустим за продаване. Като ще искам 7500. Или дори 8, което ще ми даде една добра печалба. Опаля. Спираме ето тук и да я пуснем за продажба. Ууу, вижте на какви километри е Audi-то! Това е delivery track от 2001 година. Така. Пускаме го за 8000, а то всъщност тук ни ги смята. Това е предното. Всъщност мога да му направя повече снимки. Има място за още. Няма да е зле обаче да трия старите снимки. О, чакайте, че забравих само това, което е в квадратчето. Седи като снимка. Стиваме джантите. Ето така. И това е. Да, после трябва да изтрия всички снимки. Така. Това са джантите. Това е отдалеч. Тази не знам дали не я качих. Да, качаме като профилна. И добре, слагаме 8000. Пускаме за продажба. Чакаме някой клиент да дойде сега. Също така малко по-натам с новите умения ще можем да разбираме предварително горе-долу за колко върват цените на колите. Което е много хубаво. Я да видим този другар сега дали ще я купи. Говорим 8000. 6000. 600. Препак съм на печалба, ама ай поне 6900, брато. Изи.
Продадохме я. Не беше на печалбата, която очаквах. Но пак е нещо. Няма да ходя с Q7-цата до къщата ми, тъй като дори не помня къде се намира. Ако може би намеря карта някъде, ще ми е много по-лесно. Така, айде събирай ги, чочко. Нали затова ти плащам $500 си на седмица. А! За този пич физиките не съществуват. Той си минава през всичко. Той е опет експириенс. Обаче благодарение на него вдигам по-бързо нива. Тъй като за два бокука ми дава 5. А иначе за два бокука на мен ще ми даде 2. Все още съм обаче доста далеч от вдигане на следващото ниво. Сега има проблем. Ако отида с колата обаче до града... О, аз трябва да я изчистя малко. Няма да мога да се върна с двете коли. Затова май по-добре ще бъде да си хвана отново рейсчето. Така, изчистихме тази врата. Проблема, тя била доста мръсна. Надявам се да добавят някакви по-интересни DLC-та. И да може да се ходи поне на драг рейсове със собствените ни коли, което ще бъде брутално между другото. По този начин ще има повече смисъл да си ги оставяме за нас и да не ги продаваме. Или дори ние да не се състезаваме с тях, самите коли да се пускат сами на състезания. Почти я изчистих цялата. Тя се оказа, че е била доста мръсна. Еми, вече като нова... Ау, не. Тавана ти не е. Айде, честитка. Получих и бонус експириенс. Давайте да видим какво ще купим днес. Отново от гърчето, тъй като нямаме достатъчно пари да се пуснем на аукциона. А знаете, че за него записването е $300. Какво правят тия, бе? Защо карат като ненормални? Ей, ще ме сгазите? Психопати? Това изглежда не чак толкова скъпа. Кола се продава от жена. Надявам се да не е надула цената. Оу, надула е. 9600. Чакайте, ама аз имам точно толкова пари. Ха-ха. Еми, май ще дадем всичките си пари за кола. Нека се попазарим малко. 9400. Сега ще я даде, нали? Да. Май трябваше да се попазаря за по-малко. Тук що си купихме Форд, който си нямаме идея с какви проблеми е. Набира бързо, което значи, че двигателя трябва да бъде окей. Това нещо ще му сложа цена от 12 000. Аз изхабих горивото, докато стигам до офиса. Така, и да има нужда от ремонти, не давам пари. Това трябва да бъде най-бързо продадената кола. Така че нека вземем гъбата и просто да я изтъркаме набързо. Като такива бързи продажби ще ги използвам като трупане на опит и по-бързо вдигане на ниво. Ау, задната броня обаче май е леко посмачкана. Това не го забелязах. Аз изобщо не я огледах. Просто си казах, това е, купувам. Моли сега да маркирам всичките снимки и да ги изтрия. А, просто трябва да цъкам върху тях, окей, изи. Ще направим хубава фотосесия. Снимаме интериора. И това е. И да я пускаме. Форд Локус, добре. На 57 000 км е. 12 000. Абе, дали ако не сложа още една снимка, няма да получа по-добра оферта. Само заради снимките. Не знам как работи алгоритъмът на играта. Но нека пробваме, нищо не пречи. 12 000. 10% щети, 10% проблеми с боята. Но ние нямаме пари. Нека отворим. Че така предният път си чаках цял ден и един клиент не дойде. Чочко, ти как си? С тази маска не се ли задушаваш? Оле-ле, съединението прави сила. Трябва да дам малко пари за козметик. Да ги разделите звежди. И това отдолу, миглите ли са ти толкова дълги? Очна линия ли имаш? Не знам, но... Мама мия. Айде бе, клиенти, къде сте? Не знаете ли какво? Може би трябва да спъкна малко цената. Въпреки, че не вярвам това да е най-големия проблем. Те винаги могат да се пазарят. Махнах една хилядарка. Надушвам, че няма да изкарам никакви пари от тази кочина. О! Идва света, Дева Мария! Моля ти се! Отърви ме от това нещо! Тая ще я купи за... Поне 750. Айде, мадам! Помисли си хубаво. А така... Изкарахме някакви къси пари от нея. И е време да отидем да направим следващата инвестиция. Оле, това баварец ли е? Този ще бъде много пари. Този определено ще бъде много пари. 94 000! Мадре мия!
Аз по-скоро това бих купил. Добри ден, добри ден, 12 000. Еми и това не бих купил. Или си моята кола? Тази изглежда много ретро. Не. Това със сигурност вече трябва да мога да си го позволя. 2600. 2300. Ти... Добре, 2400. 2450. Ей, това е с бабка, не мога да се спори, купувам я директно. Ние миналият път май купихме такава кола. Това вади звук на излитащ самолет. Оле, стъмни се. Фаровете и към офиса. Надявам се съседите ми да не са затворили, за да мога да я поправя и да я боядисам. Въй това колко много вдигна. Мале, с 120 влизам. Спирачка. Тука поднесе. Аз съм виновен за това. Минус пари. Лошо. Ей, не работят. Стига да е. Еми добре, отиваме да спим и на сутринта ще го оправим. Сърцето ме боли. Като видя легло и на мен не ми се приспива. Тази кола обаче ще я тунинговам. Имам неплатени сметки. Какви сметки? Ау. Ау! 2500! Стига бе! Това е болезнено. Май скоро ще продаваме кюседницата. Добре, давайте да отидем при онази барака. Да я оправим. Е малко катастрофирахме. Добре. $65. Аз мога ли да чистя докато ти работиш? Нали няма да ти преча? А така. Просто да не се мутаем. А, той е по... Той я поправи по-бързо, отколкото аз да я почистя. Ви са тия работи, бе? Ако всички майстори работеха така. Правена е. Измите. Време да я пребоядисаме, ако има нужда. Да я вкараме за туринг. Здравей, другарио. Тя всъщност няма проблеми. Което е идеално. Това значи, че директно я вкарвам за тунинг. И мога да изложа рейсинг кит. Ето така. Да изложа турбина. Това. Мога да изменя регистрационния номер. Ето този. Чанти. Те тия чанти са по-скъпи от колата, бе, брат. Тези, ами тези и отиват, честно казано. Мога да и направя фаровете в определен цвят. Само за $80. Къде е бялото? Ето така, чисто бели. Почти. Качването мога да и пипна за $120. Ай, мех. Стига толкова пари. Не знам колко ще изкарам. Дали тунингът се цени. Така че може да съм се набутал само. Сега ще разберем. Не ми даваше да изложа нитро иначе. Ей, тука до ковата ми за буклук ще я сложа. Да знаят хората, че си купуват кошница. То аз сам си правя антиреклама, но това е друг въпрос. Така, дори ковата влиза в кадър. Супер. Пускам я за продажба. Аз съм дал 4000 за нея, така че ще искам 6. Все пак съм се потрудил. Измих я, тунинговах я. С тази табела отгоре прилича на такси. И с тази продажба би трябвало да вдигна ниво. Опа, имаме купувач. Добри ден, добри ден. Доста стабилно я огледам. Моля! Не. Никакъв шанс. 4500. Ате, стига бе, аз съм на загуба. Аре бе, пич. А. Повече без тунинг. Излязох на скромната печалба от $100. И дори не вдигнах ниво. Срамота. Идваме отново в квартала, за да видим тази ретро количка колко струва. Не мога ли да изхвърлям букука да събера бързи пари и да я купя? Тази е за 2100.
Добре, доста очукана. Не ми дава да се пазаря. Но ако я полирам, мисля, че мога да й взема 3000. Ай, това малко спорно запали. Иде, че пък е 5 местна. А, губите обаче малко ме съмняват. Дали ще издържат описа. Майко мила. Но вдигна 138. Дрипне, трябваше да го правя. Мале, 4 часа, давайте да я оправям, докато не са затворили, че искам да я продам възможно най-скоро. Само да изгасим двигателя, че забравих. Така, аааа! Брато, тя цялата е тъцакана. Ето за това трябва да мога да правя експертизи и да видя проблемите на колата преди да я купя. Май се набутах и стая кола. Но вижте, в момента трупам опит. В крайен случай, просто ще продадем Q7-цата. Ако фалираме за пари. То си личи, майсторът се позабави този път. Опа, вдигнахме ниво. Така че, директно включвам това нещо. Като то ми позволява да видя щетите на колата преди да я купя. След което мога да вдигна това. И при евентуални катастрофи, колите ще поемат по-малко щети. Ето това искам да отключа. Това ще ми казва на каква цена е най-добре да продавам колите. А някъде има скрапярд? Най-вероятно ще мога да си намирам части от там или какво? Не знам. Трябва да го намеря. Какво прави тази кола тука, бе? Абе, пич, аз съм ти единствения клиент. Това е тази барака, разкарай я. Добре, нека отидем до черният пазар. И да видим дали има нещо ново. Тъкмо ще се повозя малко и ще разгледам за скрап ярда. Трак рейс. А то всъщност има трак рейсове. What? Даже някой е умрял тук. Стига бе. Ай как рязко се стъмни. О, има NPC отпред, най-вероятно трябва да говоря с него. Здрасти бабо. Мога да се пусна на състезание срещу Ферари. С залог 41 000 долара. С тая моята кола от 74-та година, не мерси. Добре, трябва да купим нещо по-скъпо. Като онова BMW за 90 бона, дето е. Така, тук е Red Barът. Като помните, че тоя пич продаваше неща на черно. Можем да купим чук. Те най-вероятно още не са добавени всъщност. Аз май миналия път ги видях. Не си спомняме ми. Надявам се скоро да бъдат добавени. Паркираме този прекрасен автомобил. Ето тук. И бъдете готови за още една загуба. Поради това, че не дадох предварително пари за експертиза. Която експертиза обаче струва към 200-300 долара. Така че по-добре честно казано, че ги спестих. Мисля, че поне 0 на 0 ще успея да излязам. Да, брато, мини през колата. Супер. Ай, ще те хвана в кадър и тебе. Ще те продам гратис. Ще напиша в обявата, че и ти влизаш в цената. Аба всъщност не мога ли да ги качвам от таблета тия работи? Да, мога. Абе, не мога ли да взема кредит? Мога. Не знам, според вас да изтегля ли кредит? Трябва да вдигна поне още малко умения. Че иначе аз ще го изтегля и като се прецакам да купя някоя кола с щети или на цена, която е прехвалена, ще ме заболи сърцето. После ще ми вземат имуществото. Е, гледца, за това нещо съм дал 3200 с една дума. Е, сега ще го пусна за 4 и той пич ще дойде да ми каже, че няма да раде повече от 2100 лева и ще трябва да взема някои ноши или моите или неговите вени да срежа. Оле, след 15 минутно чакане най-после дойде клиент. Хей, бро. Аз ви казах! Стига, бе! Тарох 3000 за тая кола и не става. Ай, взима я за 2600. Да, взима за 2600 и съм на загуба в крайна сметка. Ох, Q7-ке, ще трябва да те продам. Абе, не мога да те продам, твърде си прекрасна. Ей, тука ще седиш обаче.
Почех епизодът с 18 000 и свършваме с 7600 и една прекрасна бяла Q7-ца. То искам само да отскоча до квартала и да видя как работи това чудо. За щетите, аха! Я гледайте. Вече виждаме колко щети има, какви проблеми с боята има и трябва само да развия това умение още един път, за да се пазарим още по-добре. И да се надяваме, че другият път ще излезем на печалба. Та да, тук приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на играта, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.